ютубъри. Аз съм Metalful. И днеска ще играем в PvP България. И тук, както виждате, джумпът един джумп. И аз не успях да го мина. Ома гледай, що ми лаги толкова много. Я ще го направя на малък екран. И ето. По-добре сега. Това ми е първия клип. И ето го моят приятел Едис. И аз снимам. Ама всъщност в Майнкрафта той е Sunny Videos. Когато го видите му викайте ей нуб. Заповяд. Ама не ми викайте. Той ми е приятел. Викайте на Джожо Нубо да ни играе с хак, защото... Абе, не съм с хак, бе. Брат, мъкни. Не съм с хак, наистина. Ето, сякаш пък имам. И за сега тук пишат нещо за регистриране, дрън, така нататък. И в PvP България в момента е Crossfire. Ейтос, чакай ще ви покажа кой е Crossfire. Ейтос, Никилуе, май, не знам. Николай на 14 Crossfire сигурно. Абе, кой да си е, ама аз не знам, честно казано кой е. Така че... както виждате, ето го. Ето го Sunny Video, само дето е сега с един друг скин. Аз съм пък с скин на трол. Праши ги. И ето към моят приятел само че да джумпа и при мен е много лаги. Още няколко минути и ще спра клипа, защото много лаги. Ето го спална. Ето тук някакъв кой прасета. Както един път си спомням как ме килнаха. Както ето ще го килят. Не стана. И един ден разбраш, че прасетата пърдят. Ама не е вярно. Не правят. Диамантен меч. Ебе, знам. И има някакъв извън ти. Я ще го цепя. Ако мра, спирам клипа. Ако не, няма. Абе, аз ще умра направо. Абе, няма да се бия с него. Няма да спирам клипа. За феновете. Ако изобщо отива гледат. Аз съм нос. Добре. Ето е този шумяк. Ето тук си гледа в травата, нищо не може. Може само да пръцка нещо. Ето тук някой си хвърля айтъмите. Не го е срам. Ма най-срамно е, защото се е кръстил Никилуе. Що се казва Ники? И е на 14. Да бе, вече видях двама накрая с Луе. Мрети. Омаги, съборих един диамантен в една дупка, ама той не знам как, ама с перла май се измъкна. И това беше от мен. Вие бяхте моите табелки и чао!